предишния епизод видяхте. Малко след експулсирането на братята Саид, в България влиза техният племенник Махмуд Юзджан. Той се превръща в новия голям лидер на наркоорганизацията. Влиза в контакт с всички престъпни приятели на прословутите си предшественици. По това време Махмуд се познава и установява контакти с Панти Тотев Пантев, тяжен Боли Пантев. Има такива оперативни данни за установени негови контакти. Юджан следи педантично работата на българските си партньори. Не е позволено нарушаване на правилата, наложени от братята Саид. Ако все пак някой си позволи свое волие, наказанията са жестоки. Братята Саид са поръчали убийството на Николай Котрулев по повод това, че той е манил своите работодатели, братята Саид, при разпространението на наркотични вещества. Наркотрафикант от фамилията е задържан за двойно убийство. Жертвите са до неодавна едни от най-приближените хора на братята Саид. След арестуването му, килърът, изпратен от Турция на безпрекословно разположение на Юзджан, трябвало да свидетелства срещу него. Но това не се случва, защото се обесва в килията си. И по този начин беше прекъсната в една, още една линия, която би могла да ни даде съществени доказателства във връзка с престъпната дейност на Махмуд Юзджан на територията на страната. И беше получена информация, че служителите на РПУ Елин Пелин са задържани група от лица, от четири лица, които прехвърлят от една кола в друга изключително голямо количество наркотични вещества. Ставаше въпрос за хероин. Кой стои на върха на организацията на този наркоканал? Много важен се оказва фактът откъде е шофьорът на Махмуд, а именно село Богьовци. Оказва се, че интересите на Махмуд в този край са трайни. Разследващите научават, че от това село е един от близките приятели на Махмуд – Асен Асенов, бивш полицай. Има заведение в непосредствена близост до лабораторията, където е било открито наркотичното вещество тогава. Става дума за същата лаборатория, тази в Опицвет, за която Котрулев беше карал в продължение на няколко години от Турция суровини за производство на наркотични вещества. А Котрулев приживе работеше за клана Саид. Вероятността в близостта на заведението на Асенов до нарколабораторията в Опицвет да не е случайна, се посилува от факта, че Махмуд според оперативна информация иска от него да изградят нарколаборатория по подобие на вече разбитата в Опицвет. Не е сигурно дали не са осъществили плановете си, защото Асенов по-късно ще бъде замесен с голямо количество амфетамин, разкрито от ГДБОП. Село Богьовци е идеално място, каквото е и Опицвет. Двете селища са недалеч едно от друго за изграждане на нарколаборатория. Близостта му до София прави възможно бързото транспортиране на произведеното наркотично вещество до столицата, където стават голяма част от сделките с него. Но има и други по-важни предимства. Производителите на амфетамини, например, търсят за дейността си малки селища, където да няма каквото и да е струпване на сили на реда. След това намират изоставени промишлени сгради в покрайнините, където организират работата си. Правят го на такива места, тъй като синтезирането на синтетичен наркотик е свързано с силна миризма, която може да ги издаде. Това е и причината, поради която те се стремат изоставените сгради да са бивши животновъдни ферми, често се спират на свинарници. Естествената миризма, която е характерна за тях, прикрива миризмата от синтеза на наркотичното вещество. Производителите на синтетичен наркотик от една страна търсят изоставени промишлени сгради с електрическа мрежа, защото използват електроенергията за производството си, но пък от друга ги избягват и внедряват така наречения студен синтез, който се осъществява чрез газ. Правят го, защото знаят, че с установяването на потребление на електрически ток в стари промишлени сгради, полицаите бърбиха за подозрели престъпна дейност. А Махмуд има почти благородно оправдание за честото си присъствие в този край. Спонсорирал футболния отбор на село Богьовци. Разбери това.
Внимателно я тъжи тръбата. Още внимателно. Това пътава процесия приключим. Имаме още около 20 кг тръб. Какъв тест става така? Това показва наличие на ефедрин и че се прави от това синтетичен наркотичен фаворит. За всеки престъпен лидер има една определена дата, на която се преобръща царуването му. За Махмуд Юзджан това е 27 август 2001 година. Летния ден за ГКПП капитан Андреево бил спокоен. Нищо не подсказвало, че не след дълго ще бъде заловено голямо количество наркотик и с това ще дойде тежко време за един от най-големите наркобосове в България. Малко след полунощ, за щателна митническа проверка е отклонен лек автомобил с бургаска регистрация, пристигащ от Турция. Митничарите забелязали, че водачът, бургазлията Димитър Кадийски, е пребледнял, а ръцето му треперили неудържимо. Необичайното му поведение им направило впечатление. От дългия си опит те заключили, че силното притеснение на шофьора най-вероятно е провокирано от забранен товар, прикрит в колата. Професионализмът им довел до откриването на 66 пакета, облепени с тиксо. Те били скрити в специално пригодени тайници. В пакетите имало вещество, което на наркополевия тест реагирало като хероин. Кантарът показал, че тази вечер е бил направен опит да се внесе в България 32 кг от прахообразната отрова. По тогавашния ценоразпис на съдебната система, дрогата е била оценена на около 2 милиона лева, но според запознати, на улицата тя щяла да бъде продадена за двойно повече. Шофьорът Димитър Кадийски категорично отрича да знае какво прави дрогата в автомобила, който управлява. Заявява това силно притеснен и объркан. Нужно е да мине малко време, за да започне истината да се избистря. И след около 40-50 дни при мене се яви Кадийски и заяви, че иска да говори. Междувременно той беше задържан с определение на Сулинградски районен съд. И във този разговор Кадийски ми заяви, че няма доверие на адвокатите, които са го представлявали до момента на разговора ни, че желая да кажа истината и че ме е излъгал при първия разпит. След което аз го питах чисто човешки: ти всъщност признаваш ли се за виновен и всъщност имаш ли да ми кажеш нещо извън това, което ми разказа? Той ми заяви: госпожо следовател, ще разкажа цялата истина, защото аз не мога да живея с тая лъжа. Но моля да ми бъде назначен служебен защитник и се отказвам от досегашните си защитници, защото им нямам доверие. По време на разследването е установено, че автомобилът е купен от автоборса в столичния квартал Горубляне през април 2001 година в присъствието на Румен Гълъбов от Костинбрат. Той е човекът, включил в наркосхемата Димитър Кадийски. Решила да се обърне към бургазлията, тъй като ги свързва дългогодишно приятелство. И от проведените вече тогава оперативни, естествено оперативни мероприятия, се установи и ние тук вече при анализ на пътуването на тези лица, установихме, че те неколкократно са пътували преди това за Турция, пак са правили такива курсове, от което можехме да съдим, че и тогава е имало превозване на наркотични вещества, тъй като тайника си съществува. На 24 август вечерта те влизат в Турция през ГКПП капитан Андреево по начин далеч разминаваш се с представата за търговско или екскурзионно посещение на съседна страна. Кадийски шофирал, а Гълъбов пресякал границата пеша. Зората на 25 август посрещнали на път, който скоро щял да ги отведе в приказния Истанбул, но преди да влязат в града, Гълъбов поискал от Кадийски да спре. Решили да поспят. Не след дълго ги събудил непознат мъж. Гълъбов провел разговор с него, след което новодошлият се качил в колата им и им показал къде в Истанбул да оставят автомобила си. Погрижили се за тях, като с лимузина ги закарали в класен хотел, но те решили да не спят там, защото не било по джоба им. През цялото време, докато били в Истанбул, Гълъбов разговарял непрекъснато по мобилния си телефон с някого в България, но
кой бил човекът на отсрещната страна на линията, Кадийски така и не разбрал. На 26 август на двамата се случва нещо приятно – разходка по Къпала Чърши. Но макар хубавите неща в източния свят да траят дълго, както натръпчива е захарността в сладките им изделия или упоителен дима на наргелето, лутането между многоцветните търговски обекти си имало своя край. Когато дошло време за работа, били откарани до паркинг, където бил автомобилът им. На Кадийски направило впечатление, че паркингът не е мястото, където вече били оставили колата си. Около един час след полунощ, на 27 август, Кадийски неуспешно се опитал да премине границата, а Гълъбов проявил хитрина и съобразителност, доста различно от приятелско отношение, и влязъл в България пеша. Докато полицаите и митничарите слушали версията на Кадийски, Румен Гълъбов седял в заведение, намиращо се недалеч от границата, и чакал кога автомобила ще излезе от митницата. На развиделяване той се обадил разтревожен на Махмуд и му съобщил, че автомобилът още го няма. Получените нареждания били да не мърда оттам, да чака. Стоицизмът на Гълъбов го задържал в заведението още час, след което той станал и хванал първия автобус от Свиленград за София. Гълъбов пристигнал в столицата и веднага се обадил на Махмуд. Уговорили си среща. На срещата кюрдът е рязък и несговорчив. Дал на събеседника си ясно да разбере, че заловеното количество хероин е голямо и че нещата могат да станат наистина лоши. Наредил му да се крие и да забрави завинаги физиономията и името. Оплашен от думите на Махмуд, Гълъбов заминава за Монтана, където остава в продължение на две седмици. След това намира убежище в град Банкия, в къщата на сестра си, чак до 23 октомври 2001 година. София провежда още една среща с Махмуд. Тази среща отново е предупреден да си затваря устата, ако не иска да има изключително неприятни последици. Гълъбов е стъписан от заплахата. Знае какво може да означава излязла от устата на наркобоса. Така, нареден пъзълът на обстоятелствата, накарал Гълъбов трескаво да мисли. След около месец и след проведени консултации с адвокати, той се явил в Свиленградското следствие. В началото на месец ноември той лично се яви при мен в кабинета ми и заяви, че бил желан да бъде разпитан, понеже бил издирван. Разпитахме го, след което незабавно му повдигнах обвинение за подбудител и помагач към извършването от Кадийски престъпление. Трябваше да направя очна ставка между двамата, понеже имаше явни противоречия между показанията на обвиняемия Кадийски, на обвиняемия Гълъбов. И по време на тая очна ставка за първи път и неочаквано за защитата на Гълъбов, той спомена името Махмуд Юзджан като поръчител и организатор на канала за пренос на наркотици. Според показанията на Гълъбов, Махмуд Юзджан му дал мобилен телефон и карта, в която бил записан един единствен номер – неговият. Това било с цел кюрдът да осъществява контрол над операцията. След приключването на разпита пред съдия, изпратих на служителите от НСБОП направление наркотици постановление за принудително довеждане на лицето Махмуд Юзджан. Беше ми разпоредено да започна издирването на лицето и евентуалното му задържане. Тъй като аз, както ви споменах, бях само го виждал по снимка, знаех само адреса, започнах да търси, разбира се, намерих адреса на Лиляна. Задържането на Махмуд стана на 14 февруари 2002 година в деня на влюбените. Всъщност започнахме от там, че знаехме къде живее приятелката му Лиляна. Знаехме каква кола вече тя се движи. Караше едно BMW с софийска регистрация, къде паркира колата, на което беше направено наблюдение на паркинга, на място, където тя живее. Установихме контакт с районния инспектор, който се оказа, че познава и че е виждал вече Махмуд в срещите с Лиляна пред тях. И оттам аз успях с районния инспектор да направим така една организация. Той при условие, че го види някой, да веднага да ни уведоми, за да организираме задържането му и изпращането в следствения арест в Свиленград. Така че бяхме заложили формално капаните, като той така или иначе ще се появи. На 14-ти
още предния ден, така си бях помислил и колегите си мислехме, че така или иначе те ще си направят среща, защото са много близки, имаха така интимна връзка. Тук бяхме направили организация, имаше група за задържане. Само отидах по-рано, за да прегледам да видя адреса, пак да се срещна с районния инспектор и да направим така организация, евентуално на 14-ти да се появи лицето, някъде да го задържим. И всъщност така и стана. Аз бяхме си разменили телефони с районния инспектор. На 14-ти, не си спомням колко часа, може би било към 10-11 часа, бях в кафето на Мадрид, на туалета, ще седнах там. И изчаквах, така си пак смятах, че ще се появи от някъде или към адреса. Имах така визуално поглед към пресечката, която към адреса. Знаех, че ходи с такси и общо взето почивах в този момент и изчаквах така, мислех как да стане самото задържане. Като в този момент забелязах, че в заведението влизат няколко човека, мисля, че бяха четирима. Между които ми направи впечатление, че едно от лицата така ми заприлича в снимката. Но не бях сигурен дали е той. И той започна да говори на кюртски всъщност. От там вече аз убедих, че това е човека. Веднага звънах на районния инспектор, казах му веднага да дойде да влезе в заведението, но не предприема нищо, защото са много хора. Знаехме, че е въоръжен. Да седна някъде така да пие кафе и просто само визуален контакт и след което по мой сигнал, евентуално чакам да решаваме какво да правим. Обадих се на колегите, те тръгнаха в службата за задържане. Знаеха, бях изведал негови снимки, кога ще задържат. Също всичко стана много бързо, защото те си проведаха разговора, почнаха да говорят. Видях, че се подготвят да стават. Групата беше още далече, при което вече обмислях вариант двамата сериона инспектор да направим задържането. Значи аз посъбавих по телефона, той стоеше на масата долу и ме чуваше много добре. Му казах, наблюдава ги внимателно. Значи това е лицето. Той каза да, той също потвърди, че това е Махмуд, защото той го видя. Внимателно, ако не дойде групата и те тръгнат да излизат, има вероятно да го изпуснем. Просто се качва на такси или нещо друго и просто няма да можем да го задържим. Просто се приготвиш, стане спокойно, ще го питаш, имат ли лични документи, като целта не е него да задържи, нали, другите не са толкова важни. Но за наш късмет, като бяха се подготвили да ставаме и момчето от задържането, които бяха и групата, дойдоха. Атакувахме 4 човека, които бяха вляво от входа. Докато се усетят, вече им бяхме сложили белезници, не се наложи вадене на оръжие. Униформеният полицай се свърши добре работа, защото даде команди, че това е полицейска акция и никой друг да не се намесва. Намеси се обаче певицата Лиана, която неизвестно откъде се появи, близка на Махмуд. По начина, по който тя ги разбира, взе да се опитва да защитава правата му и едва ли не да му свали белезниците. И тя беше прибрана. Тя тогава потвърди, че той носи оръжие. Написа го подробно в обяснението си. Тъй като не знаехме за момента къде живее, все още не знаехме къде живее, защото той ходеше там и я взимаше, не знаехме къде се установил. От него той не искаше да говори тогава, в този момент въобще даже мълчеше и въобще никакви обяснения не е давал, но от Лиляна всъщност разбрахме, че той живее наблизо. Но, за съжаление, при отиването ни там видяхме, че е разхвърлено, видяхме, беше ни изпреварил, не намерихме оръжието, което беше най-вероятно. По време на задържането негови приятели са били уведомени, влезнали си, което имало, беше изчезнало там. Така или иначе, задържането беше осъществено, след което беше конвоирано тази за 7 месеца. Първата ни среща беше обичайната, като мъж до следовател и обвинявам. Той твърдеше, че не е виновен, отказа да дава обяснение по случая. На 19 февруари му беше повдигнато обвинение и на 20 февруари беше взета мярка за неотклонение, задържана под стража по отношение на Махмуд Юшан. Като преди това
Мога да кажа само, че той непрекъснато беше съпътстван от негови близки, от обкръжението му хора, които са небезизвестната фолк-певица Лиана, братовчет и Константин. А на мярката се наложи да бъдат взети сериозни охранителни мерки, тъй като се получи информация в НСБОП, че е възможно да се опитат да бъде освободен по друг начин, по непредвидения в закона ред. И се оказа, се наложи да се вземат сериозни мерки по отношение на осигуряване на охраната на Махмуд Юзджан. Преди съдебното заседание на мярката с няколко джипа в Свиленград се появява небезизвестния Бай Миле с охраната си. Той тогава беше сенаторски гражданин и охрана от 4 лица. Те бяха засечени, проверени тогава. Установи се, че те не случайно са там, просто присъстват в мярката не случайно. За вас се потвърди информация, че той се поддържа връзка с силовите групировки, с тези, които са силни тогава по това време и тези, които са в този престъпен бизнес. Преди да бъде конвоиран в зала под следствен арест, конвоиращите намират в него една бележка, която той, мисля, че на кюртски беше написал и която вероятно е трябвало да бъде по някакъв начин предана, вероятно през адвокат или някой друг, защото той няма толкова добри хора, за да се вземат някакви мерки по отношение на неговото евентуално освобождаване или промяна на показания на свидетели. Текстът на бележката е красноречив. Бяха дадени указания към брата на Махмуд Юзджан, Абдулах Юзджан, известен с прякора си Ап в техните среди. Апо, ако Асен е навън, спешно да намери адвоката на Румен. Румен е дал показания срещу мен. Да ги промени или да каже, че не ме познава. Иначе ще стане много лошо. Ако е необходимо, дайте пари, за да изте Румен. Иво, намери адвоката. Неговият телефон е 0887-496. Нека помогне. Казал е, че не съм го търсил, защо е излагал. Грижи се за Лили. Парите да стоят при нея. Ако е необходимо, взимай. Тук е много лошо. В една стая сме 6 човек. Има хора, които от една година чакат делото си. Условията са много лоши. Направете всичко необходимо, за да ме изкарате от тук. В следващия епизод ще видите Тайната бележка. Променя ли Румен Гълъбов показанията си, уличаващи до този момент Юзджан? Как ще реагира следователката на предложение от наркобоса, на което според него тя не трябва да отказва? Изнервен, кюрдът не иска жена да му води делото. Нарича я Геурка. Малко по-късно я заплашва и с убийство. Ердан Чечен, член на фамилията Юзджан, лице познато не само в България и Турция, но и в Западна Европа, присъства на три от ключовите заседания на районния съд в Свиленград. На последното от тези заседания, съдът, според наблюдаващите процеса, взима скандално решение. Какво е то? Къде е днес големият наркобос? В България влиза братовчедът на Махмуд Юзджан, Фарук Юзмен, за да участва в сделка с хероин. Гедебоб провежда операция по предотвратяване на сделката и арестуване на замесените. Юзмен влиза в свирепа престрелка с антимафиотите. Какъв ще е изходът? Започва нощното дежурство с полицаите от 7-мо районно в столицата. Разбираме, че групата за оглед се отправя към квартал Младост, където е разбит автомобил. Оказва се, че от автомобила липсва радио и CD устройство. Оставаме полицаите да довършат огледа и продължаваме по маршрута. Извършват се редица рутинни проверки на автомобили и съмнителни лица. Полицаите не установяват нарушение. Седете в автомобил и чакайте.
Получаваме сигнал за нарушаване на нощната тишина в един от блоковете в Студентски град. Отправяме се към мястото. А 400 часа всяка вечерто момчето ще ви кажете, но нощно и не се разбират. Личните карти на всички. Кой живее тук? И двамата живеят на първи етаж. Личните карти. Лицата са проверени и предупредени от полицаите. При повторно посещение на същия адрес ще им бъде съставен акт. До момента в района на 7-мо районно управление е сравнително спокойно. Пожелаваме на полицаите нощното им дежурство да продължи така до сутринта и си тръгваме.